Мария. Ани. Теодора. Радослав. Стефани. Еми. Борислава. Аз съм Стефан и съм на 14 години. Димчо. Йорданка. Здравейте, аз съм Емил, организатор на проекта. Аз съм Магдалена Ангелова. Поканена съм за режисьор на този успешен проект и съм на 72 години. Неписаните истории За Рома. за Рома. А тази песен знаем ли я? Ще пеем? Айде! Казвам се Мария Топалова и съм учител по пеене и по музика вече близо 30 години. В моята практика съм имала много интересни проекти, свързани с различни народности, включително и в чужбина. И в настоящата ми работа с децата от факултета ми е изключително приятно и съм много изненадана с какво удоволствие те искат да пеят, да се изявят. Разбира се, музиката е в тях, но моята задача е да ги науча да пеят. Първо да им покажа, че всяко нещо при пеенето е важно, като започнем от дишането и стигнем до вокалната техника, всяко нещо е изключително важно и те разбират, че трябва да се учи, включително и пеенето. Те обичат да пеят, обичат да се изявяват и това много бързо направи връзка между нас. Показаха ми как пеят, изявяваха се, много съм доволна от тях. Всъщност, другата ми интересна връзка, която направих, е с българския фолклор и ромската музика. Те обичат да пеят както и фолклор, така и ромска музика. Даже разучаваме народни песни, както български, така и ромски. За жена ще те взема. Ела, мамо, да я видиш, да я видиш, да я искаш. Ела, мамо, да я видиш, да я видиш, да я искаш. Ела, мамо, да я видиш, да я видиш, да я искаш. И виждам как се преплитат двете култури, което е прекрасно, защото то дава един нов цвят на звученето на нашата музика, както и на тяхната музика. Много, много съм щастлива, че работя с тях. Благодаря ви. Още 30 репетиции ще станеш. Стоп, стоп! Аз съм Магдалена Ангелова, актриса. Завършила съм миналия век театралният институт, Висш театрален институт при професор Боян Дановски. Чуй! Чуйте как вятъра свири. Да танцуваме! Да танцуваме! Почнахме да танцуваме. Да. Напред! Да ме видят! Една, върти се! И насам! Идвай тук и кажи! Групите, с които съм работила, са лауреати. На времето имаше фестивали на художествената самодейност. Тогава все още не съм усещала предизвикателството
че чрез тази работа мога да мотивирам децата и заобикалящите ме с това каква магия е театъра. Защото много странно, наистина е магия. Ти правиш нещо, ти го сътворяваш и той изчезва. Тихичко ще си разказваме приказки. И после какво станало? И после момчето искало да се ожени за прасенцето. И казва на майка си, баща си, отидете да ми вземете. Прасенцето за жена. Ама как така да го вземем, но накрая взели прасенцето за жена. След сватбата венчали ги. Екзюпери казва, че театърът е тревога и човешка нежност. Защо казвам това? Защото в този мой пръв опит с роми, които са в различна възрастова група, има деца от 4-ти клас до по-големи, предизвикателството беше подходът те първо да не се срамуват, да бъдат на сцена. И от дългогодишния ми опит с самодейци съм намерила един подход, който досега не ме е подвеждал и винаги работи. Това е подхода, част от физическите действия на Константин Сергеевич Станиславски. Тоест да има действие. И когато на тези непрофесионални актьори им се даде някаква задача и всичко това е постепенно се прави, мисля, че за тях това вече не е предизвикателство, а е нещо, което прилича на живота. Аз съм изключително впечатлена от интереса, който предизвиква това. Смятам, че тяхната дисциплина по време на репетициите е защото това им харесва. Яшко, много хубаво разказваш различни истории, но никога за самото начало. За първия, който се е пръкнал в това племе. Не знам, мисля, че им е интересно по някакъв начин, защото са те самите, първо. Второ, те разказват една история, която е непозната. Една история, която се съдържа в проклятието на техния цар Баба. Голи боси да се скитат и нищо по света да не познаят. Орисах ви, аз царят на орисниците, и това да е съдбата ви, защото, сине мой, ти не послуша волята на боговете. Което проклятие всъщност ги наказва. Те са приличали много на другите. Но това наказание по някакъв начин се облагородява, омекотява от царица Дай. И това е тази двойственост на ромите. Техният характер, който е на моменти неприемлив за нас, а и оправданието, защо те са точно такива. Те пазят своята същност. Те безкрайно много пазят своите родови връзки. Репетиция не може да има, когато Данчето има рожден ден, когато Христина има рожден ден. Тоест, те държат да са в общност. Те са винаги заедно. Това е бебето на нашата сестра. Малко е мръсно, ама ще изкъпеш. Няма страшно. Като стигнем края на този път. Тяхното присъствие на репетиции е показателно, че явно има нещо, което ги задържа. Калие, първият не е това племе, а и никой не може да каже в кое е било, защото племената на Рома по света са много. Това не е типичната за тях изява. Тя не е шумна, но тя трябва да ги вгълби по някакъв начин. Целият този експанзитет, който те притежават, да бъде обран. Всичко да става по-бавно. Както много пъти аз казвам, не бързайте, не говорете бързо, защото това, което те говорят, трябва да стигне до публиката да го чуе и след това да дойде следващото нещо. Но за мен, действително, не бих казала, че беше предизвикателство тази работа. За мен беше
едно много приятно и много човешко преживяване. Защото когато от малките дойде и те прегърне някой, това е страхотен кеф. А когато облечеш Данчето по този невероятен начин и тя се хареса, Данчето, вие знаете ли Данчето коя? О, Данчето! Времето ще пресее и могат да останат хора, деца. Те могат да се занимават по-задълбочено в опитите си да бъдат на сцена, на опитите си да танцуват, защото ромите не само танцуват, те могат хубаво да разказват, те могат да пеят. Театърът е човешка нежност и тревога. Тревога за това, че ние трябва да бъдем близки помежду си така, както ромите поддържат своите родствени връзки. Защото земята е една за всички. И аз ви орисах. Аз, царицата на орисниците. Знайте, че моята любов ще ви закриля по пътищата тежки, че всеки дъжд са моите сълзи, че слънцето е моята усмивка. Навсякъде ще бъда с вас. Хайде, деца, елате! Ела, Надя! Хайде, елате да гледате! Хайде, ученици, деца! Заповядайте! Кога най-сетне ще стигнем щастието на този път? Ромален! Чавален, чувате ли бе? Стигаме тук и ще пренощуваме. Мъжете да отпрегнат конете. А жените, какво чакате бе? Хайде запалете огън! Да се стъмни, да засвирят щурците и да започнем да си разказваме приказки. Къде бяхте вие бе? Чуйте, чуйте вятъра как свири. Да танцуваме! Тихичко ще си разказваме приказки. Два пирона в дланите, два в краката, но единият не остана. Нямаше още един пирон за сърцето. А циганинът си го скрупа с езика, за да не убият Господ. И от тогава Бог е простил на всичките циганини и от тогава ги обичал. Яшко, защо си толкова странен? Не се шегува, Яшко. Аз зная, че харесваш кощана. Харесва кащана! Яшко, много хубаво разказваш различни истории, но никога за самото начало, за първия, който се е пръкнал в това племе. Кали, първият не е в това племе, а и никой не може да каже в кое е било, защото племената на Рома са много. О, Боже, Боже, дай малко топлина, щастие да намеря, циганска голяма къща да направя. Thank you.
за да те намеря и реки от сълзи. Търся едно красиво момиче, малко и красиво като цвете, душата си те нося. Хей, цар баба! Хей, цар баба! Ако си все още там, на най-високия връх в планината, искаме да ти кажем, че сме щастливи! Ние сме щастливи! Щастливи сме! Но и малко нещастни.
Çurçevdani ederlezi savrona. Добре. Айде още една песничка ще направим с оркестъра.